Епизоотичната картина в областта остава непроменена. До този момент няма регистрирани случаи на африканска чума по свинете. В Средногорска област броя на стопаните подали документи за получаване на средства за почистване и дезинфекция на личните си стопанства е 3900. Приключено е изплащането на средствата в населените места от община Гурково, заяви областният управител Гергана Микова. В Старозагорска област вече приключи изплащането на обезщетенията от 300 лева за община Гурково. По план продължава изплащането и в останалите общини. На много от местата това се случва паралелно, в зависимост от това в каква готовност и колко са изрядни списъците, които предварително предоставиха общините. Така че всичко се движи в срок. По-голямата част от собствениците на заклани домашни прасета в община Раднево също вече са получили парите си. Продължава изплащането и в останалите населени места на областта. Хората, които са предоставили номер на банкова сметка, получават средствата в размер на 300 лева по банков път, останалите на място по селата. От областната дирекция по безопасност на храните са констатирали единични случаи на неизпълнение на предписанията за унищожаване на домашните прасета, отглеждани в лични стопанства. При установени нарушения се налагат глоби на стопаните в размер от 500 до 2000 лева. Служители на дирекцията продължават с ежедневни проверки, включително и по сигнали на граждани.